Изборния ден на 27 октомври. Вие сте с извънредната емисия новини на ITV. Здравейте! Аз съм Пламена Пилитова. Днес България избира ново 51-во Народно събрание. Това са седмите поред парламентарни избори в рамките на 3 години. Имащите право на глас в област Хасково са 226 490 души. Те могат да упражнят своя вод в 480 секции. За доверието на хората в региона се борят 179 кандидат-депутати от 28 партии и коалиции. Близо 500 полицаи се грижат за реда и спокойствието в днешния ден. Каква е избирателната активност до момента в региона и има ли подадени сигнали за нарушения на изборния процес, ще разберем от Мария Ламбова, която е в районната избирателна комисия в Хасково. Здравей, Мария! Здравейте, ние се намираме пред районната избирателна комисия в Хасково. Трябва да кажем, че денят за комисията не започна никак леко и продължава доста тежко. Има множество сигнали за проблеми с машините. Междувременно тук валят и жалби и различни сигнали за нарушения на изборния процес. Но повече детайли сега ще разберем от председателя на районната избирателна комисия, господин Добромир Якимов. Първо ни кажете каква е активността, с която разполагате. Към 11 часа данните за цялата област на 29-ти изборен район Хасково е 12.99 избирателната активност, т.е. малко под 13%, като най-ниската е в община Димитровград 9.31% и в община Любимец пък е най-високата към момента 21.63%. Това като брой избиратели са 29423 избиратели общо за цялата област от 226490 избиратели, както казах, 12.99% избирателната активност. Малко по-високо е, ако това е, ме питате, от предходните избори от месец юни. Тук буквално валят жалби. От да, в момента сме 11-та от сутринта от 7 часа. Те са за неправомерна агитация, вътре, извън помещението, разлепени агитационни материали по-малко от 50 метра, където сме дали, разбира се, указания на СИК-овете, на председателите да ги отстранят, намеса на кметски наместници в ИТЕК под формата на агитация, там също сме взели отношение. Относно несъвместимост на чинове на секционна комисия, доколкото същи са и общински съветници в община Стамболово, там също сме взели решение. Общо взето в тая посока са жалбите и те така са ежеминутно нарастват тяхния брой, което е необичайно до настоящия момент. Друг съществен проблем, който затруднява нашата работа, е броя на машините, които показват технически недостатъци по отношение главно в хартията, традиционно, както и преди, но този път мисля, че са много повече. Повече от 20, бих казал, около 30 машини са за всички 11 общини от нашия изборен район, които своевременно се викат техниците да отстранят техническите проблеми, като в 7 от СИК-овете в Хасково, Димитровград и Харманли е преустановен машинния вод въз основа на наше решение на РИК, доколкото е на лице форс-мажорно обстоятелство, т.е. тотално преустановяване работа с машината и недостатък, който не може да бъде установен и отстранен своевременно. Добре, благодаря ви. Това е. Колеги, това е за сега. Тук ние оставаме да проследим как ще премине този изборен ден, който се очертава доста напрегнат. Към вас. Това беше Мария Ламбова с актуални данни към този час. Как започна изборния ден в Хасково, вижте в репортажа, който подготвиха Младен Желязков и Андрей Ранчев. Осемнайста секция бе сред първите, които отвориха врати тази сутрин в езиковата гимназия в Хасково, след като комисията се събра, започна подготовка за началото на изборния ден. Извадени бяха хартиените бюлетини, след което бе стартирана и машината за гласуване. Добро утро, от 18-та секция отворили сме. Благодаря. Готови бяхме на време. Очаквате ли хората като цяло да гласуват 7 избори поред? Ами,
Не, като че ли. Може би му мръзна. Може би да. Но е желателно да дойдат повече хора. За да имат претенции и в последствие да търсят, нали, отговорност от хората, които са избрани. Сред първите гласували в тази секция бе Христина Тонева. Ами за по-светло бъдеще. Нещо трябва да се промени в тази държава. По-големи заплати. Какво е вашето послание към политиците? Да се гледат работата. Умръзна ли ви иначе от избори? Да. Честно казано, да. В друга от секциите в езиковата гимназия, номер 31, също започнаха още от рано да престигат гласоподаватели. Гласувате рано сутринта, да? Поредни избори. Какво искате да се промени? Начинът на управление. В сградата на езиковата гимназия има открити 7 секции. Във всяка от тях изборният ден започна на време. Секция 79 в Хасково бе първата, в която гласуването на машина бе прекратено. Това стана почти веднага след началото на изборния ден. Какво наложи мярката, вижте в видеото. По-малко час след началото на изборния ден, машината в секция 79 в клуба на инвалида отказа да работи. Тук, освен жители на квартала, гласуват и хора с увреждания. Първите 10 човека успяха да гласуват с машина, но следващите, които дойдоха, имаха желание да работят с машината, не можаха, защото тя издава само звуков сигнал и не пуска, не отпечатва никаква хартиена бюлетина. И обадихме се на техник от села, който дойде и се помъчи да оправи, нали, по някакъв начин машината, но не успя. Проблемът с устройството не създаде недоволство сред избирателите. Повечето от тях по принцип предпочитат хартиената бюлетина. С хартия гласувах, защото тук не работи, казах. Ама иначе... щях да си гласувам с хартия. Защо нямате доверие на машините? Не, ми с машина съм гласувала, ама не знам защо. В машината може да вярвам, ама иначе, които управляват процеса, не вярвам. Десетки са сигналите, постъпили в районната избирателна комисия за проблем с машините. Към 10 часа тази сутрин, освен секцията в Хасково, други две в Димитровград също преустановиха напълно вотът с устройствата. Брутално нападение над журналисти в Хасково стана тази сутрин. Роми от квартал Република налетяха на бой на кореспондентите на BTV Мария Василева и Петър Картулев. Искам да изчезвате от заведението ми. Я се разкарайте вече. Хайде, разкарайте се, хайде. Изчезвайте от тук, бе. Така, сега. Секунда. Това са кадри от нападението над екипа на BTV в Хасково. Агресията е проявена от жители на ромския квартал Република по време на репортаж, който правят кореспондентите на националната телевизия на улица Ястреб. Идеята им е да се проследи контролирания вод. Изобщо не можахме да стигнем да попитаме има ли такова извозване или не. Още с спирането тук на улица Ястреб по всичко стана ясно, че ние не сме желани. Въпросите бяха защо снимате тук, защо не снимате в центъра. Екипът се опитва да направи репортаж, но е прекъснат. Тръгнахме да правим интервю с една жена, която така явно искаше да говори с нас. Отивайки там се появи един човек, който каза, че не трябва да я записваме, защото жената не е добре, че той самият, тя му била баба, да запишем него. Казах, добре, окей, каквото имаш да казваш, го казвай. Пак се върнах към жената и я попитах, добре ли сте, ще гласувате ли? Никаква реакция. След което преминахме точно 2 метра през улицата на тротуара. Имаше събрани много мъже, за да ги запитаме в крайна сметка какво се случва. Скоро след това се стига до агресия към журналистите. Операторът Петър Картулев е ударен няколко пъти. Последваха удари, шамари, юмруци, опитаха се и камерата да счупят, техниката и няма нищо. Оператора също е добре, слава Богу. Заобиколиха ни буквално 20 или 30 души и общо взето
По всичко стана ясно, че ние не сме желани като журналисти на тази улица, защото какво правим ние тук да снимаме? Сигнал за нападението е подаден своевременно в полицията. На мястото пристигат униформени, но агресорите вече ги няма. Впоследствие са установени. Сред разпознатите е футболистът Юли Шекеров. В Смолянска област право на глас има 95 478 души. Те ще могат да упражнят своя вод в общо 273 секции. Как протича изборния ден там до момента, ще ни каже Анелия Веселинова. Здравей, Ани! Здравей, Пламена! От Смолян всички ние ще имаме право да избираме между 111 кандидат-депутати. Изборният ден все пак тръгна с леки проблеми, които обаче можем да кажем, че не рефлектират върху самия изборен процес. Повече за това сега ще разберем от Таня Светлинова, при която сме в районната избирателна комисия. Здравейте! Здравейте! Да ни кажете каква е избирателната активност към момента? Към момента избирателната активност е 13,2%, сравнително по-висока спрямо предходните избори, която беше 11,5%. Това, ако не ме лъже, около 1000 души повече. Точно така, около 1000 души повече на територията на област Смолян. Разбрахме, че има проблеми при старта на изборния ден. Какви са те? Да, единствените проблеми бяха с неявили се членове, като не мога да кажа, че е голям проблем, тъй като само 9, от 9 секции получихме обаждане, че не са се явили някои членове, но бяха заменени със съответните резерви. А разбрахме, че има и машини обаче, които не са тръгнали. Така е в две секции на територията на област Смолен. Машините не можаха да стартират. Съответно, след указание на ЦИК, взехме решение да бъде преустановено гласуването с машина. На други три места на територията на община Смолен машините са изкарали бели бюлетини или отрязани, но е извикан техникът и съответно проблемът е решен. Така също на избирателите, на които машината е разпечатала такава бюлетина, е дадена възможност да гласуват на хартия. Добре, общо взето доста спокойно. Има ли подадени жалби към вас? Към момента не. Нямаме нито постъпили сигнали или жалби. Изборният ден върви спокойно и нямаме проблеми. Благодаря ви. Ами, нашия екип също от рано сутринта обикаля по изборните секции, по изборните комисии. Вижте какво видяхме при отварянето на една от изборните секции в града. 7:15 комисията от секцията в основно училище Стоил Шишков вече е в изборното помещение. Първият проблем, с който се сблъскват, е машината. Включването й отнема около 10 минути. Откриване на изборния ден, нали? Да. Цъкаме. Айде. Малко по-късно секретаря на комисията осъзнава, че машината е поставена без да пази тайната на вота. Това не е било никога. Кой да го сложи тази машина така? Забелязва още, че не е поставена и пломба на машината. Всичко това забавя откриването на изборния ден и кара първия избирател да чака. Вие сте първи и ви помолиха да изчакат, защото не са открили изборния ден, въпреки че 7 часа мина. Какво мислите? Нормално се, случва се. Не е нещо необичайно. Ще изчакате? Ще изчакам. Защо толкова рано тази сутрин първия сте? Да открили изборите. Защото просто имам ангажименти лични и трябва да се образа с това. Защо е важно да се гласува днес? Защото за бъдещето за България, на България. В 7:12 минути комисията бе готова за откриване на изборния ден. Кое наложи забавянето с около 10 минути на отварянето на изборния ден? Машината. А това за първите избори ли са ви като председател на вас? Да, и работа с машина ми е за първи път. Трудно ли? Малко да. Кое наложи забавянето? Организацията и неопитността на членовете на комисията, които им е за първи път. Въпросът е не само за Смолен, той е за цялата страна, че членове на комисията не минават обучение, идват неопитни в комисия, оттам идват и проблемите и грешки в протоколи. При откриване на изборния ден в 5 секции не са се явили някои от представителите на комисии, но бързо са били заменени с други.
И за финал да обобщим, спокойно протича изборния ден в Смоленско. С 1000 души до сега са гласували повече спрямо миналите избори през юни. Надяваме се тази цифра да продължи да се покачва. Нашия екип остава тук и продължава да следи ситуацията. Колеги, към вас. Благодарим ти, Ани. В област Кърджали гласоподавателите са 269 248. Те ще упражнят правото си на вод в 541 секции. 40 от тях са подвижни. Каква е ситуацията там, ще разберем от Мария Милчева, която следи вота в родопския град. Здравейте и от Кърджали. Тук гласоподавателите избират петима народни представители от измежду 114 кандидати от 28 партии и коалиции. Как започна изборния ден тук в област Кърджали, сега ще ни каже нейният председателят на районната избирателна комисия, господин Беркан Бързат. Господин Бързат, как първо да кажем започна изборния ден в областта? Изборният ден започна нормално. Нямаме секция, която да не е отворила. Всички секции са започнали своята работа. Всичките 541 секции. Освен... В 4 от секциите не са стартирали машините, излезе такава информация по-рано. Да, в 4 от секциите не стартираха машините или там, където беше стартирала, машините бяха с дата, по-стара дата от днешната. Но на този момент всички машини работят, нямаме машина, която да е излезнала от строя и продължават работа с машините. И сега да кажем към този момент каква е избирателната активност? Към 11 часа избирателната активност в област Кърджали е 23 337, което се равнява на 8,73% от гласоподавателите. Можем ли да кажем къде тя е най-висока, в кои общини? Най-висока е в община Кърджали, после в община Джебел и в община Крумовград. Това са. А най-ниска? А най-ниска в община Черноча. Добре, нека да кажем, има ли жалби до този момент? До самия ден на изборите те бяха близо 30. Днес имате ли жалби? Днес още допълнихме нашия регистър с жалби, с 5 жалби, които едните от тях са основателни, други не са, като може би една от най-фрапантни жалби е, че една от общините не е предоставила за своята подвижна секционна избирателна комисия, не е предоставила транспорт за цялата комисия и част от комисията не е участвала в изборния процес. Но след наша намеса, осигурен транспорт и комисията работи. Благодаря ви много за информация в този момент. А сега вижте как стартира изборния ден в най-многолюдния квартал на града Възрожденци в репортажа, който подготвихме с колегата Гаврил Маргаритов. Всички 20 секции в средно училище Петко Рачов Славейков в Кърджали отвориха врати на време. 52-ра имате ли? Добро, добро. Изборният процес стартира нормално и без проблеми. Ай. 53-та секция в Възрожденци училище Славейков. Изборният ден стартира нормално. Всички членове на секционната избирателна комисия са на лице. По списък са 940 избирателя. Надявам се повечето от тях да дойдат да гласуват. Машината стартира нормално. Всички документи са на лице. Минути след 7 часа дойдоха и първите гласоподаватели. Защо решихте толкова рано да дойдете да упражните правото си на глас? Защото после да съм свободен. Трябва да се гласува. Това е. Какво се надявате да се случи след избори? Нещо по-хубаво. Аз винаги така идвам на време да съм първи и избирам. Винаги така. Винаги рано идваме. А кое ви кара да дойдете и да гласувате днес? Еми, кое ни кара? Искаме по-такъв живот. По-спокоен. Вярвате ли, че това ще се случи след избори? То се случи вече.
По данни на районната избирателна комисия, право на глас в областта има 269 248 избиратели. Те ще могат да упражнят своя вот в общо 541 секции. Това е до този момент от нас, колеги. Ние продължаваме да следим изборния ден в Кърджали. Благодарим ти, Мария. Връщаме се в Хасково, където голяма част от местните политици и водачи на листи вече упражниха правото си на глас. За какво гласуваха те, вижте. Кандидат депутатът Станислав Анастасов гласува тази сутрин в сградата на основно училище Любен Каравелов. Той упражни своя вот в Хасково с декларация, тъй като постоянният му адрес е в друг град. В 8 часа и 8 минути в 8-ма секция гласувах за ново начало на Хасково, за ново начало на България. С хората, за хората, в полза на хората. А след тези избори, по най-бързия начин, трябва да се стави едно стабилно, редовно правителство, което да работи за хората. Гласувах за това България да бъде една развиваща се, демократична, свободна, благоденстваща държава. Това заяви след като упражни правото си на глас кандидата за народен представител от 29-ти многомандатен избирателен район Хасково, Георги Георгиев. Трябва да приключим с така наречения демократичен преход, който се превърна в мутро-олигархичен преход. Това нещо българските граждани трябва да го разберат. И за да се случи това нещо, трябва да излезнат и да гласуват. България има огромен шанс в момента. Намираме се на кръстопът. И ние трябва да вземем изключително важното решение. Днес е денят за това решение. Надявам се да мине спокойно и нормално изборния ден. Призовавам хората, които са в чинове в секционните комисии, да следят за изборните процеси. Призовавам и хората за пореден път да излезнат да гласуват, защото всеки глас е изключително важен. Кандидатът за депутат Делян Добрев упражни правото си на глас в секция 71 в училище Паисий Хилендарски. Той гласува точно в 11 часа и 18 минути, придружен от съпругата си. Искам да благодаря на всички хора, които винаги са ни подкрепили. Хасково в всички последни избори е била една от областите с най-висок резултат за нашата партия. Надявам се днес не само да сме с един от най-високите, а да бъдем с най-високия в цялата страна. И предварително благодаря на всички хора, че се мобилизираха и за седми пореден път излязаха да гласуват. Делян Добрев бе 91-я избирател в секцията. Тук право на глас има 603 души. С надежда за съставяне на правителство и умора от честите избори. С такова настроение отиват хасковли и до урните. За какво още гласуват те, вижте в анкетата. Според хасковли и държавата има нужда от управление, за да може поне някои от проблемите да се разрешат. А наболелите теми са много. Вие защо гласувахте днес? Ами да ви кажа, не знам. За справедливостта. Това е. Какво трябва да се промени? Много работи. Например? Много. Отгоре като се фане, додолу всичко трябва да се смени. Това е. Важно е за бъдещето на децата. А за какво се надявате? Какво да се промени? Ами, много работи може за парламент, особено в нашия град. Много работи е според мен. Улиците, като гледам тук, тротуари правят, а пак гледам, почват, правят, спират, нещата в училище, гледаме това нещо. За промяна, за по-добра здравна система, за пътна инфраструктура, за много отрасли, които са изостанали в момента. Трябва да се помисли за хората все пак. За по-добра държава. Да видим какво са новостите. Защо е важно да се гласува днес? За да имаме бъдеще. А имате ли надежда? Ами, умира последна тя. Какво да ви кажа? Повечето от хората, които упражниха вота си днес по обяд, са редовни гласоподаватели. Те вярват, че това е тяхно гражданско право и дълг. Имате ли надежда, че тези избори вече ще променят нещо? Слаба. Защо? Ами, защото като гледам конюнктурата, много партии, всичко е една също друга и не става работа. Умориха ли се хората? Директно се умориха. Хората трябва да гласуват, понеже трябва да има промяна, според мене. Това е моето виждане. А имате ли надежда? Надежда, вяра и любов крепят човека. Добре. Избориха ли се хората според вас? Наистина се избори, той личи ли от резултати. Друг път до това време имаме към 150-200, сега са 100 бройки точно. България на търпи, може да гласува повече според мен.
И въпреки, че бюлетини в урните има, почти никой не вярва, че това ще са окончателните избори. Повечето хора смятат, че ще се наложи да гласуват отново и то скоро. Панда, жираф, маймуни, щраус и още куп животни, направени от бетон, посрещат жителите и гостите на село Дишлийци. Зоопаркът от скулптури е изграден от 66-годишния Светозар Дишлиев. Панда, жираф, маймуни, щраус и още куп животни, направени от бетон, посрещат жителите и гостите на село Дишлийци. Зоопаркът от скулптури е изграден от 66-годишния Светозар Дишлиев. Идеята е това, нали? Африканско животно, малко екзотика, като размер и като атракция. И действително така се и получи. Не спират, постоянно идват хора. Повечето малките деца, на тях им е интересно. Катереца, хващат се за рогата, дори тук са чупили един рог. Всичко започнало преди 14 години, когато мъжът останал без работа. За да не скучае, изградил край път на чешма. Първо чешмичката направи и почна. Орела почна. Деца казва, музата му дойде. Рано сутрин, като излезе, вечер късно се прибира. Ама аз съм го подкрепила и си мълзам. Нали, вместо ида да си купя нещо, вземаме цемент, тел, бои. Парите за творенията на Дишлиев идвали от оскъдната инвалидна пенсия на съпругата му, но пък и двамата нито за миг не съжаляват. Смятат, че всеки изстрадан лев си е заслужавал. Този зоопарк, как се направи, просто се оживи махалата. Всеки ден има хора. Деца, чуваш глъч, радват се, тичат, ходят, радват се. Съпрузите са категорични, че всеки трябва да направи нещо добро за своя съсед, село, град или държава, най-вече политиците. Те обаче отдавна са се отдалечили от хората и са основни виновници села като техните да изчезват. Липсата на работа отдавна е прогонила младите. Просто се чудя да играят с тебе като на куче и котка, да те разкарват 7 пъти избори, да си играят с тебе и ти и да накрая да не искат да правят правителство. Значи, щат не щат, първите 2-3 партии ще пренебрегват много неща, няма вече накъде. Особено пък тия процеси в момента, които се роят, това пък ще стане още по-невъзможно, ако не предприема този ход на смирение. Дишлиеви не вярват, че тези избори ще донесат нещо добро за тях и петимата им съседи. Според тях не е далече времето, в което бетонните животни ще останат единствените жители тук. Така се разделяме. Следващата ни извънредна емисия новини с актуални данни от изборния ден е в 17:30 часа. Гледайте ни!